статистиките за разни, нали, психични проблеми и така нататък, депресии, всякакви други такива разстройства, нали, психически причинени от средата, в която живеят, които са, нали, социални мрежи, неминуемо постоянно ти се сравняваш с другите, както знаем, той има това сравнение е супер грешно, защото голяма част от нещата, които са в социалните мрежи, са фалшиви всъщност. Тези хора не живеят наистина такива животи, които изглеждат, че живеят. Но то ти е пред очите всекидневно и затова има огромни ръстове на такива депресивни състояния и при младите хора. С такъв тип хора сблъсквали ли сте се да ви пишат в вашите коментари или лайвове, като правите? На мен е редовно, особено хора в лайв, как да си премахна депресията, как да се справя с похотливите мисли, как да се справя с това с похотливите мисли е много често. Това е най-честите. Сред младежите. Похота наистина е един от най-честите грехове, които хората изповядват, нали? Но да, и психическите проблеми са много масови. Как да премахна депресията, нали? И ти се пробваш да му дадеш някакъв практичен съвет, но винаги казвам, аз мога да ти дам практичен съвет, но ако искаш духовен, църквата е болницата, която ще те излекува. Да съм аз. Точно така. Реално Джензи, колкото и, нали, да има потенциал да има много интелигентни, умни момчета и момичета, до голяма степен е най-депресираната, най-изгубената, даже не знам, това чуждици ще ме пощит, най-медикиран, т.е. най-медикейдед, нали, която взима най-много антидепресанти и всякаква химия, за да може да се справи с проблемите. Имаме го този проблем. Много сме изгубени до голяма степен. И реално по този начин обяснявам скоковете в вярата. Нали. В последните години, даже в Западна Европа, виждаме как Библията с 30% примерно продажбите на Библията са скочили. Това как хората отиват на църква, как реално хората заради тези проблеми отиват. Не? Както казахме в началото, когато си най-долу, това е когато си най-близко до Бога. Да. Така че да, има ги много тия проблеми. И те са навсякъде, това, защото се фокусираме върху светското. Да, и аз точно това мисля, че е хубаво да имаме такива свидетелства, примерно като моето, твоето и на други хора, защото аз знам какво е да търсиш духовно чрез телесно. Тоест искам да си премахна депресията или гадните мисли чрез нещо. Я алкохол, я цигари, я нещо си. Блъдски изкушения. И за момент действа, докато накрая не започне да осъзнаваш, че те убива бавно отвътре. И да, това е разковничето е да осъзнаеш, че всъщност това не ти помага. Трябва да разберем, че имаме души. Че ние сме много повече от нашата плът и че ние не можем да разчитаме на себе си. Ако ние нямаме души, към тази камера да гледам. Да. Ако ние нямаме души, ние се превърняваме след тази чаша и нищо повече. Това, че имаме души, ние сме задани по Божия образ. Ние сме хора с души, с емоция, които чувстват силно. И когато забравяме това нещо, ние губиме the whole place. В смисъл, ние забравяме кои сме. Ние няма как да напълниш душата ти с нещо материално. Да. И това е наистина много важно послание. Това трябва да го разбереме и въобще да няма никакви въпроси на тази тема. Ако ние не водим духовен живот, ако не разбереме, че има живот след този живот и всичко губи смисъл. Това е просто, даже ако говорим така за справедливо смисъл, ако няма живот след този живот, ако нямаме духовен живот, ние реално идеята за справедливо се губи, нали така? В смисъл, ако аз сега, дай си Боже, убия някой навънка, примерно убия детето на някой. Вие може да ме опандирите. Вие може да ме убиете даже. В смисъл няма никакъв проблем. Обаче детето, какво ще стане с детето? В смисъл, то как получава справедливост? Как родителите на това дете получават справедливост? Да. Когато махнем Бог, всичко се срутва. И когато погледнем всяка една цивилизация в историята, от Римската империя до сега, виждаме, когато една цивилизация се отдалечава от Бог, просто ние губиме човечност. В смисъл, в днешно време ще видим примерно протести за животните, което е супер. Да. И в България има много такива проблеми. Но когато стане въпрос за човек, ние толкова сме се дистанцирали и сме станали толкова... Даже ми е трудно... То просто сме изгубили съвсем посоката, имам чувство като хора. Така, мисля, че хората се дигат, когато наистина вече стане някакъв огромен проблем, някакво огромно престъпление, като наскоро какво се случи. И само тогава. И какво после се затихва и пак си продължаваме с животите. И тук е това, което ти каза за плътското, нали, както Христос ни каза, не си трупайте съкровища на земята, където молец ги изяжда, нали, така нататък, а си трупайте съкровища на небесата, където нито молец ги разяжда, нито нищо, нито ръжда ги хваща. Това трябва да го осъзнаем просто. Там, където се кровищата, там ти е сърцето. Да, точно така е. Да. То всъщност
може би има до някъде едно такова погрешно схващане пак, че ти като откриеш вярата, това изведнъж ще те освободи от всичките такива неприятни чувства, които имаш. А то и това не е точно така, защото по-скоро вярата, това, което те научава е, че всичко, което ти приемаш като негативно, което ти се случва, нали, то пак е по Божията воля и по Божието допущение. И съответно ти трябва да си благодарен за него, защото има причина да ти се случва и щом ти се случва, значи това е най-доброто за тебе в този момент. И като се научиш да приемаш и тези трудни моменти с подобен тип на гласа, тогава реално достигаш и до този вътрешен мир, който е реално това, което, нали, невярващите хора го нямат в себе си. Те нямат този вътрешен мир и затова с каквото и материално да се опитат да запълнят тая празнотата, няма как да се запълни. Да. Много съм благодарен, че повдигна тази тема. Хората си мислят, че когато почнем вярна и ние вече всичко е наред, всичко е цветя и рози. Не. Точно напротив. Нали. Реално идеята е, че когато ние света е безкрайно несправедлив. Винаги ще имаме проблеми. Колкото и да сме добри, колкото и да се опитваме, понякога нещата не се получават. Но именно това е вярата. Нали? Това е момент, в който ти вярваш. Защото ако всичко е наред и всичко е цветя и рози, защо ти да вярваш? Да. В смисъл, защо се нуждае от Бог? Именно защото живеем в този грешен свят. Защото има всичките тези проблеми и Бог дава решение на тези проблеми. Нали? Ние като хора имаме всякакви бариери, които срещаме. Нали? Било то нашия грях, било то смъртта. Христос има отговор на тези неща. Да. Нали? Някой друг да има отговор, не знам смисъл да е възкръснал под собствената си сила. Да. Ще ми е интересно какво има да каже. Ще слушам много дълбоко това, което имаш да ми кажеш. Или плямпащи. Като цяло, аз се забравих какво ще да кажа. Случва се. Забравих какво ще да кажа. Не, сетих се. Краля на този свят е дявола. И когато наистина започнеш да вярваш, за тогава всичко тръгва, живота ти всъщност тръгва на по-зле, защото дявола вижда, че се опитваш да си по-близо до Бога и всъщност да си по-добър със себе си, а дявола не иска това. Той иска да те разруши и външно, и духовно. Да. Всякак. Не спи, действа. Да. Той пости през цялото време. Точно така. И знае Библията на Исус. Много над неща, да. И е много по-опитен от нас. Точно. Но това е, когато видиш дявола, няма как да не вярваш Бог. Разбира се. Това е истината. А дявола го виждаме навсякъде нещо. Така че хората, които, нали, отричат тази вяра и си казват, нали, то няма Бог, с мен просто не гледат достатъчно на света и какви неща се случват и няма достатъчно опит, без да съм по никакъв начин в момента се възгордявам и да кажам, че знам повече. Да. Просто трябва да погледнем на нещата и да се замислим. Хората го гледат през много малък обектив, докато ако погледнеш цялата картина, тогава ти се разгръща цялото нещо и разбираш, че има нещо по-отгоре. И видях едно меме между другото с едни книги. Как един човек, който примерно не знае нищо може да вярва, че има Бог, защото поради много причини, но да речем го имаш на това човече, което вижда Бог и го има човек, който е чел на известно количество книги, на което е стъпил той и вижда примерно света как няма Бог. И след това да примерно хора като Карл Юнг, като Достоевски и така нататък, които са чели толкова много и са написали такива велики романи и те стъпили на супер много книги и вече минават, нали, това ниво на виждам света и вече виждам Бог, нали. Така че има тия две крайности до някъде, което е много интересно. Да, Достоевски казва сам, че няма нищо по-перфектно от Христос. Само го казвам. Да, Достоевски е голям автор, между другото, който не го е чел. Да, поправи тази грешка. Велик. Ето това е тази... Имаше един такъв израз, че като отпиеш от чашата на науката, ставаш атеист, обаче като я изпиеш до дъното, откриваш Бог. Откриваш Бог, да. Някои хора ми казват, добре, защо вярваш Бог, като виждаме цялата наука и такова нещо? Аз казвам, хора, науката напротив доказва Бог, тя не отрича Бог. Да, между другото, много да си поговорим малко за това, с мен това е много интересна тема, защото много хора не казват, че науката по някакъв начин си противоречи с вярата. Библията не ни учи на това как работи, нали, аденосин трифосфата в нашето тяло и как тялото ни превръща храната в енергия. Нали. Да. Това нали, има различен онтологичен и епистемологичен статут самата Библия. Нали, нямам нищо тя ни учи на други неща. Тук ни научи на много по-дълбоки неща и това е на душата, на живота, който трябва да живеем. И реално не само да имаме връзка с Бог, защото това е протестантска визия за нещата, да имаме връзка с Бог. Окей, но ти трябва да си повече като Бог. Защото всеки може да има връзка с Бог. И това име Бог може да се обърне по много начин. В смисъл, какво значи имаш връзка с Бог? Ти с нещо духовно.
Когато вече се опиташ да станеш повече като Бог, ето тогава вече говорим за същината на християнство. Когато вземеш примера на Христос и се опитваш, не по някакъв такъв супер високомерен начин, аз съм Бог. Да. Мисълта ми е да вземеш неговия пример и се опитваш и повече като него. Да, както в църквата ни имаме обожването, т.е. ние всеки ден се опитваме да бъдем по-близко до Христос. Да, точно така. Това освещение, с времето оставаш се. Да, и между другото, това е много интересен феномен, би го нарекал. Когато хората почнат да вярват, ти ще видиш реално как те стават по-добри. В смисъл, по плодове, че ги познаеш. Да, в смисъл, как така, хора, които, примерно да речем, преди са били зависими, не спрямо някакъв наркотик, алкохол, са били хомосексуалисти, изведнъж намират Христос и те се променят. В смисъл, ако това е нещо вродено и това е нещо, което ти не мога да избягаш, и как става това нещо? Някой ми го обясни. 1000 примери имаш за това как хората не изподелят историите си, даже в социалните мрежи може да отворите веднага да видите. Да. Общо да, хората както казах преди, гледат през една малка призмичка и мислят, че всичко е, ние сме просто някаква плът и всичко е незначимо, което да, тук на света няма много значими неща, като говорим за тия плътски изкушения и така нататък, но да, има човек, осъзнавайки, че има духовно, намирайки Бог след това, наистина започваш да се променяш. И то, някакси, как да го кажа, понякога не е толкова аз се опитвам и просто сърцето ми вече толкова обича Бога и църквата, че аз започвам автоматично да се променям. То става понякога с лекота, без ти да го насилваш. И смятам, че понякога е такава промяна на човека е прекрасна. И после стигаме до един друг момент, в който човек също трябва малко или много да се напъне, за да влезе в така по-добър начин на живот. Защото Бог помага, ама трябва и ти да се намесиш. Също така. Задължително. Някой, ако ми каже, с протестантските виждания, той Бог ми каза, чакай малко се. Да, имаме голям проблем. Да, сега хората ни разберат, не се опитаме по никакъв начин да казваме протестанти какви са и какви не са. Просто има някои виждания, с които ние не сме съгласни. Обичаме всички хора наравно и така трябва да бъде. Ние ги обичаме. Ние сме намерили истината в православието. Да. Не сме тук да осъждаме който да е било. Молим се за вас и Бог знае най-добре. Да. Това, което му кажем. Бог е милостив над всеки един. Някой ми казва, някои хора в лайфовете ми пишат или лично ми пишат и казват, добре, ти говориш само за православието, аз съм протестант, ще отида ли в ада? Аз казвам, не, никога не бих казал такова нещо, никога не бих осъдил човек, казвайки му, че ще отида в ада. Това е лична и единствена преценка само на Бога. Аз мога да ти кажа каква истина имам от православната църква, която мога да проследиме до първи век, до апостолите. Ти си вярвай каквото си искаш и надявам се Бог да има милост върху твоите вярвания, но аз казвам каква е истината тук на православната вяра. Но Бог е милостив. Аз не мога да кажа, че този човек ще отида автоматично. Да, Бог е над закона и той знае много по-добре от нас. Разбира се. И въобще ние не мога да разберем той как гледа на нещата и въобще, това е толкова и по някакъв начин да се възгордяваме в това, че ние знаем дали някой ще отиде в ада. Това е толкова е далече от самата истина за Бог и той колко е велик и колко е над нещата и колко ние не можем да разберем всъщност как оперира всичко и как е създал при на земята. Ето аз грешно се намесвам. Скоро направиха хейт клипче срещу мене. Човек от... Честито. Някой чак... То не е много известно, т.е. там си събра някакви 50-60 харесвания човек. Аз изобщо хората ми казаха, реагирай на него. Реагирай на него, обори го. Аз викам, няма смисъл. А още човек от ромски происход, хората ми казват, ти мразиш ромите, защото с православен. Казвам, не, няма такова нещо. Аз съм много приятели от ромски происход, но защото аз направих клипче, в което така не съм много съгласен с кючеците, които са за възхваляване на Бога. Не думай. Да, нали. И аз как можеш? То аз буквално показвам клипчета с кючеци, в които се пее Иисус еди какво си, еди какво си. И танцуват кючеци. Аз съм такъв, нали, започвам да обяснявам, че нали, в нашата църква православната песните са строго молитвени и така нататък. И той реши да направи клипче срещу мен и казва, аз съм музикант и сега ще обора. Ти знаеш ли в Индия как пеят за Бог християните? И аз, защото се замислих, викам, чакай да потърси и гледам православно пеене. Аз викам, добре, това защо ми споменаваш индийците, като те пеят православно? Да, има всякакви хора с различни виждания, но какво ги правим? Това е нашата съдба като християни. И ние ще бъдем разни. Това е просто част от това да си християнин. И това, което... Да, това благодаря, че го каза, защото аз, когато започнах да се занимавам с TikTok, нали, казах ти преди да започнем, че имах доста протестантски виждания. Всичко ми беше цветя и рози. И аз си бях, нали, гледам си, наникам си из света, цветя и рози, всичко ми е наред, живота е наред. И момента, в който започнах да се интересувам повече за православието и да навлизам вътре в православието,
Тогава целият TikTok, целият ми живот, личен и във всеки един аспект, надолу. Надолу му говорим с бясна скорост. И аз казах, окей, добре, щом всичко тръгва надолу, значи правя нещата точно така, както трябва. И затова започвам и още по-надълбоко в православието. Аз съм така доста опитен в това хората да правят хейт видеа срещу мен. Ти си от повече Аз време, съм, I've been around, да, точно. Но повече им влизаш под кожата. Еми изглежда, да. Аз старшина, аз съм от скоро. Да, българския Christian TikTok.